колко е хубаво да изпитваме Божията любов, нали? Сещам се за една майка и една дъщеря. Дъщерята винаги се срамувала от своята майка. И всяка година, когато дъщерята имаше своя рожден ден, отиваше при майка си и казваше: мамо, скри се в килера, защото много си грозна. Майката плачеше и отиваше в килера и се криеше да не би да посрами своята дъщеря. Дъщеря ѝ винаги казваше, че тя е много грозна. И тя, когато канеше своите приятелки вкъщи, винаги караше своята майка да се крие, защото се срамуваше от нея. Един ден майката почна много силно да плаче. Отиде дъщеря ѝ при нея и каза: защо плачеш? Тя каза: ти никога не си ме попитала защо имам тези белези. Ти никога не си ме попитала защо съм толкова грозна. Тя каза: добре, кажи ми, майко, обясни ми. Тогава майката каза: мило мое детенце, когато ти беше много малка, много малка, бебенце, аз те люлях. Изведнъж те обоня и трябваше да ходя в съседния магазин, за да ти купам мляко. Нямаше при кого да те оставя, те оставих сама вкъщи и отидох да ти купа мляко. И не знам какво стана, изведнъж се запали къщата. Голями пламъци, и докато се върна, виждах, че всичко гореше. И аз се чудих и казах: хора, помогнете, вътре детето ми. Но никой не искаше да влиза, за да те спаси. Тогава майчето ми сърце не издържа и аз влязнах в пламъците, сграбчих те и те изкарах. Затова съм много грозна, затова съм с тези белези. Тогава детето осъзна и взе да плаче: така ли, майко? Тогава няма по-красиво от тебе, няма по-хубаво от тебе. Отиде при приятелки да си каза: моята майка е с тези белези, защото тя ме спаси. Какво искам да ви кажа? Че днес в това посвено и усилено време, като че ли всички станахме богослови. Как трябва да се изрече дали Христос или Исус, запетайката, точката. И сме забравили Божията любов. Това, което е направил Христос за нас. А именно Той остави славата си, се е образ на слуга, стана подобен на човеците както нас. Остави всичко. Беше пичуван, риган, разпънат на кръст заради теб и заради мен, за да може днес ние да имаме изцеление и спасение, да бъде проклятието разчупено. Скъпа църква, скъпи приятели, не забравяйте Божията любов. Не забравяйте Божията любов и знайте, че Бог ви обича. Ако ти си се оттегли от църквата, забравил си да посещаваш или твоята лична среща с Господа, днес е време ти да си спомниш за Неговата любов, за това, което Той е направил за теб. Не бъди като това момиче, да се срамуваш да говориш за твоя Бог. Не бъди като това момиче, да се срамуваш да изявяваш Неговото име. Да кажеш: ами не, днес не е много модерно. Трябва да говоря за къщата си, за колата си, за нещата и приятелите си, че съм креативен, че съм богат. Спри, моля те, спри. Просто запомни и обърни внимание на този, който ти е показал своята вечна любов. Той те възлюби с вечната любов, затова го обича и